Бях посрещната от крещящи ученици в този храм в Виетнам. Днес се намирам в храма Бу Дай Сон в Да Нанг, Виетнам. Малък, но и много спокойно намиращ се по пътя към най-високата статуя на Буда в Виетнам. Открих мястото съвсем случайно и реших да го видя и изобщо не съжалявам за това решение. Храмът обикновено не е включен в най-известните места за посещение в Да Нанг, но според мен трябва да бъде. Впечатляващото тук бяха страхотните мозайки с невероятни детайли и цветове, красивите статуи и заобикалящата природа. Храмът е точно до водата и ако времето е хубаво, ще се насладите на мястото на макс. Всичко беше толкова цветно и красиво, въпреки че мястото е малко, наистина ми спрядаха. Обожавам, когато намирам интересни места случайно и затова обичам да имам повече време, когато пътувам, за да мога просто да разгледам какво има около мен, без план, без определен път. Вие как предпочитате да пътувате, по-организирано или по-свободно? Кажете в коментарите и очаквайте още страхотни видеа от Виетнам.